Сме много хора, ние сме 3 коли за една маса. Една маса 5 стола, да. Сега ще изчакаме. Освобождава ли са масата? Не е проблем, сега набързо ще изчисти, аз съм камериер. Добре, айде. Айде, готово, масата е тук, дайте ми само метлата. Айде. Да, ако обичате интервю. Бихте ли, ще дадете ли на някъде ви? Ще тръгвате ли? Вземете си тортичката, sladkarniца-неделя.com. Чао. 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 Да. Да, живи и здрави. Ама живи и здрави. Я Фончо, къде седи торката? Аз трябва да ги уредя тия работи, нали? Аз трябва да ги уредя, нали? Защото аз съм Саймън Джи. Да, Йовто тариката, Фончо тариката. Сега искам да чистите масата веднага. Защото ако не, ще почна аз да я чистя. Така. Почвате вие да чистите, аз като... Имам пари, угаждам си, Яша Фончо. Да, окей. Окей, аз сядам там, вие сте на вашата маса. Окей, нямам тениска с къса фен, просто. Да, не дейте така, съм софийска. Тая софийска лисица ми вика, моля ви се, не дейте в ресторантите. Да. Аре бе, братле, масата е готова, бе. Масата е готова, брат. Има ли са маса? Голяма маса, да, чистите, дай сядаме. 12 стола, ай, дай. Аре, Том Харди. Бракне, кой е това? Прави ножки. Ай, дай. Яша Фончо. Тая ще ми викаме, моля ти си облечете си без софийски акцент, ама лисицо ни дей, ще плясна, ма... Да. Ще може ли? Аре, бе, брате, ще сядаме ли? Има някакво недоразумение ли? Какво ще правим? Нещо ни бъд кефи ли? Кой да? Дай сега. Да сядаме да викам Дрейк. Само ще свалим чадър. Защо? Защото запарява и няма въздух. Искаш да напече слънцето в каската? Добре, аз сваля този чадър. Да. Let me influence you. Да отворя ли тук гаража с крак? Да. Няма. Само да попитам Харли Куин да го вадя ли? Да. Тук ще ме изпълня. Как ще изпълня? Не бях изпълня. Ще ме изпълня. Аз ще изпълня на кого? На Певски. На Певски шиши. Баща ми Баща ти е генгста, така ли? Иска да дере баща ти. И кой искаш да заставим на баща ти? Не, глупости. Да го вадя. Как ще изгонала я? Видиш? Фончо тариката. Това е маса тук. Леле, край. Шефа! Пълна кръв. Да. Какво ще иде ли? Аз ще искам тарама хайбер. Супа, пидешка чорбашки, пе, за колека, прасе, чупарле, франсе, ще водя Средиземно море. Да. Хареса ли тук Стоянски? Хареса ли тук? Да. Стоянски много ли хареса? Да, много е яко, да. По-яко от Бургас, нали? Много е яко. Бургас е един обикновен град, ще му запаля кокалите, се издимиш. Том Харди. Да, Том Харди. Пак си във фейса, а? Его братче. Том Харди, да. Его братче. My brother. Brother from another mother. Да, слушай ма сега. Трябва пием кафе, ще се спре. Пи, ние пишка ще дам да правя, нали не се удариш. Най-добре. Ако дара на линия, ти не мога да крути. Аре, аз искам да подкачаш гаменства и. Кой е това? Оборота му. Айде. Аре, верно ли? Айде, брате, искам да засилвам, аз съм дявола, сатаната. Давай маняк, давай гаменства и брат. Давай да пи, какви кафета? Отдеве пи кафета, бе, човек. Някой ще идва ли алкохол да носи? Алкохол ще има. Ще има, бе. Къде е той? Къде е той? Приятно ми е, Колев. Яша Фончо. Да, кome гледаш? Коса. Говори, бе, братле, кот се втиш, бе. Говори това за... Коста, маняк. Кора тази кьора си гледаш ма на видео стерео, ще ям, ще пия алкохол. Гейм Куски. Коста, брат. Аре, бе, 3 пъти Коста, брат. Много умен си, брат. Много умен. Чао. Не можеш по 3 дена. Кога е да
Защо си поръчаш? Защо си поръчаш кафето тогава? Братле, сте с вашите празни работи. Айде до алкохол и такова тук с паружик, искам да ти кажа целия като много дебел парсе, каквото съм. Аз съм гуси генг. Ама спри тази камера малко. Брате, няма да ми спираш камерата. Аз затова съм казал на тия хора 24 часа стоян Колев, той е болен, няма да бъде скоро заровен. Имам чувство, че ме застрелят на видео. Имате нужда от танцорите. Има да е. Кой беше това? Илкане Пао. Да. А не. Вътре има маса, голяма и много хладно. Климатик. Искаме. Тук искам да бъде аз, защото пресата ми да излезе. Искала ма Харли Куин с преса. Искала да пее Совка Соман Геса. Искала да ми друта от кура флекса. Да. Абе, вие сте ненормални, бе. Слави! Добре, бе, дай ще влезам вътре. Ще влезем вътре. Слави, кажи, ще влезам вътре. Е малко пушено вътре. Братле, вътре съм, няма пуснат вътре гол. Тук съм нашал, не знам. Целия си така, имам салфетки, имам пари, каждам се. Скъсах го в казана. Да, аз съм гол, няма проблем. Да? Няма проблем. Понеже си забрави е лек. Да, верно. Ти си един милф, изкарай ги. Изкарай боските на видео. Аз съм изкарал. Дай ме една риска. Аз бачкам в Адам и Ева, нов съм в града. Окей, дай чужденците. Давай. Ето и гуси, бах. Дай. Давай. You have been disconnected. Goosey gang. Коментир се. Аз мене просто има някаква курва да отиде и седма. От джунията. Как плаш? Имаш голям. Добре, дай да отиде, че няма. Аха, бе, как плаш, че. А никой има без пък. Само да отиде. Извинете, само да го попитам, танцори трябват ли, бе? Не. Добре, чао. Извинявайте, момчета, само да го попитам, по принцип, танцори трябват ли, бе? Добре, аз ще отстърся работа. Да. Гуси ге. Да, нов Инстаграм. Блокираха стария вече чао. За скандално държание в Инста. И аста ла виста. Това е точка по въпроса. Добре, чао, чувствайте се и това е. Аз провеждам фотологическо проучване. Аз съм Андрей Райчев от AliExpress. Само да попитам едно нещо. По принцип, танцори трябват ли, бе? Да. В смисъл, аз съм въртя на пилона, бачкам в Адам и Ева, нов съм в града. Ходя на ескорт. Нали, има пари, огаждам се. Чао. Здравей, ти си на лайф. Аз съм на лайф. Ти си на лайф? Айде, снимай се. Ама не, снимай. Ама снимай, да, само не ма гали, бе. Не ма гали, бе, халка. Айде, добре, аз седни. Да, по принцип само питам момичетата, танцори трябват ли? Танцори. Добре, защото аз търся работа като танцор. Аз съм от Максимум, съм от вас. Вайде, аз не мога да те позная. Дрейк, сестра ти е тук. Няма да снимам, бе. Естествено. Извиня, той брат ти идва. С нощ имаш голям екшен с брат ти и с жена. Той е на видео. Един дойде, фана да е за задника и вика с нощ се целувахме. Няма. Той е на видео по нова годата, по нова чета. Чао. Може само да ни снимам? Може, бе, братле, как да не можеш. Идвай, снимай се. Ела тук сега. Айде, застани, снимкаш трак веднага обаче. По-бързо да свърши. Давай. Само не ма гали, бе. Да. Айде. Айде, бързо. Сега него, айде. Ти се снимаш. Айде. Ти си бърз, давай. Я ще фончо. Да. Айде сега, не ма снимаш кимбето. Да, или ми снимай за НАТО. Да, айде. Айде, чао, маня. Отивам, идвам да обърна внимание на феновете. Къде ще ходим? Вътре, а? Обери нещата, не притежавам нищо, гол дойдох. Добре, айде.
Давай. Ali. Gelirsen. Haydi. Boş edeyim çorbayı. Keserim. Super. Super. Ej, това е, да. Друга работа. Това ми гърна главата. Някъде. Ти гуси си. Ти да седиш до мен. А? Слави къде? Кой Слави? Трифонов. Къде е Слави? Сега ще го извикаме, ще му запаля брата на видео. Трифонов.